мине Бойко Меделчев? Дали и любов ще намеря? Висок кръст, снажен, неповторим. Ето го! Здравейте! Някъде по пътя аз ще спра уморе и отново хляб и сол ще има за мен. Питам се самичък, питам се аз за свят, дали и любов ще намеря. Някъде по пътя аз ще спра. Питам се самичък, питам се аз за свят, дали и любов ще намеря. Трудно е, светът е суров, искам го и пречистен и нов. Пътища, пътища, къде ли ме водите вие? Има Бог, аз го нося в мен, води ме, щом съм плах и смутен, най-честе. И аз тръгвам за се, тръгвам за своето мнение. Някъде по пътя аз ще спра море и отново хляб и сол ще има за мен. Питам се самичък, питам се аз за свят, дали и любов ще намеря. Спритос, спритос, чакай ме, резонна жена, нежна, ласкава, о, като звездна мечта. Спритос, спритос, чакай, почакай ме сега, съня си пътувам към тебе. Къде по пътя аз ще спра и отново хляб и сол ще има за мен. Питам се самичък, питам се аз за свят, дали и любов ще намеря. Сприто, сприто, чакай ме, не знам. Ласкава, о, като звездна мечта. Сприто, сприто, чакай, очакай ме сега. Съня си пътувам към тебе.
Бойко Неделчев. Благодаря. Обичаш публиката? Обичаме, да. Обичаш аплодисментите? А, зависи кои. Тези, които събуждаме в момента. Тези са много хубави, да. Има ли ги? Имаш ли ги? Признай ми, какво се влюбваш най-често? Или си винаги влюбен? Ами почти винаги съм влюбен, да. Как да не му завидиш на този младок, който е семеен баща на 5-годишно дете, а в момента прави промоция с Радостина Колева. Те ще представят огъня в нас. Радостина, заповядай!